Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Ще ви представя възможности за употребяването на лимец. Решихме да заснемем няколко рецепти с различни вариации на лимецови ястия. Ще видите, те са бързи, прости, лесни и интересни. Надявам се да ви подскажат идеи и ако решите да приложите частично или изцяло някой от тях. Ще се радваме на обратна връзка. И тъй като ястията ще са от лимец, този път ще ви представим такива рецепти, които се правят с флейки от лимец. Това означава като увесените ядки, само че от лимец. Ще ги направим ние с помощта на ето тази машинка. Може би в някои предишни броеве сте виждали. Разбира се, който няма такава машина, може да смели лимеца малко в блендер или пък да го ползва цял, пак в термос за парен, показвали сме ви такива варианти. Просто този път ще ви представяме с флейки, става много добре. И нека да започнем с приготвянето. Всеки път ще приготвяме лимец по един и същи начин. Ето, взимаме изчистен лимец, слагаме го в тази преса за зърнена закуска и я пускаме, за да се смели лимеца на ядки. Готово! Лимецът е смлян на лимецови ядки. Сега, за да продължим натам, ни трябва едно термосче. Ще използваме ето това хранително термосче. Напълвам го по-малко от половината. Ето така. Значи, горе-долу един пръст под половината. Сега ще го залея с гореща вода и след няколко часа лимецът ще е умекнал, набъбнал и ще е готов за добавяне в гозби и салати. Ето е горещата вода, тя е направо вряща. Заливам догоре. Преди малко ви казах за няколко часа, но ако трябва да сме точни, лимецът ще омекне и ще се надуе дори за малко по-малко от час, но и 3 часа да го оставите, пак не е проблем. Понякога сутрин като се събудите, като тръгвате, може да го залеете и когато дойде време за обяд и сте някъде навън, да го използвате. Ето, вижте, зави го с термосчето, малко само раздрусвам да не се оплътни твърде много на дъното. Оставям го, както ви казах, за 1, 2, 3 часа и се връщам, за да ви покажа какво ще направим с него. Здравейте отново! Предаването е Доброхран. Аз съм Калоян Гичев. Продължаваме с рецептата. Трябва ни лимец. Ето, подготвихме го. Няколко часа по-късно, виждате, той се е надул, сгъстил, ето може да видите, готов за консумация. Така може да го добавяме, както ви казах, към гозби, ястия, салати. Много е хубав, много малка термична обработка, добре освояем. Изобщо е един от любимите ми методи за употреба на лимец, разбира се, има и още. Другото, което ни трябва, е кисело зеле. Ако сезонът е такъв, че да не е на киселото зеле сезон, тогава може да се спрясно зеле и малко оцет. Другата съставка е тахан. Може да използваме сусамов тахан, но в един от предните броеве на предаването Доброхран ви показах как да си направим ленено
Сусамов тахан. Смляхме с блендър набързо ленено семе и размесихме с сусамов тахан, като сусамовия тахан е хубаво да е малко повече като количество. Така получаваме, ето виждате, то пак седи като тахан. Не е толкова силен вкуса на лена, защото се балансира от сусама и става чудно. Освен това, така лена не се окислява толкова, като го държите на студено, може да изкара много дълго време. Предпочитаме да слагаме цели мазнини, цели ядки, а не екстракти олия, защото така вътре силите, ензимите, емулгаторите и всички съпътстващи вещества, които са спомагат храносмилането, са вътре, а не са извлечени и да приемаме само рафинираната мазнина. Така, добавям една, да кажем, две лъжици. Рецептите с лимец, които сега ви представям в тази серия, ще видите, са много бързи. Единственото, което трябва да съобразите, е предварително, час преди това или повече, да запарите лимец, флейки от лимец в случая, в гореща вода, в термосче. Така, ето, добавям лимеца. Той е още топъл, дига се пара. Така ще имаме на едно място салатата, хляба и подправките. Червен пипер. И сега, за да стане всичко готово, предстои разбъркване. Готово! Нашата гозба с кисело зеле, флейки, тахан и подправки е готова. Надявам се тази рецепта да ви е полезна, да ви е дала някои идеи и да я опитате. От тук нататък, след като се нахраним с такава вкусна гозба, остава да имаме силата и разумността да вършим добро. Всичко най-добро и до нови срещи!